Време е за Волена. Не смятам, че това парче я извади, за да, за да ми покаже какво е тя. Но смятам, че тя е много интересна. След това изпълнение, наистина не съм сигурна дали съм по-близо до голямата сцена. Утре ще разберем, до тогава сама ще се скъм палци.